Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. 436 нови случаи на коронавирус у нас. Това е най-големият брой от началото на епидемията при направени 5431 PCR теста. Това означава, че 8% от изследваните са заразени. 971 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 57 в интензивни отделения. Излекувани са 131 души. 8 са починалите с коронавирус за последните 24 часа. Най-много са новозаразените в София. 135, следва Пловдив с 40 и Бургас с 38. България е в оранжевата зона на Европа по заразяване. Това каза в денят започва директорът на Института по микробиология към БАН, доцент Пенка Петрова. Вирусът продължава да мутира и са изолирани 1200 негови варианта. Освен това става по-малко смъртоносен, но по-заразен. Българската ваксина ще бъде готова до края на годината, а след това ще има една година тестов период. По думите на доцент Петрова, за да се предпазим, е нужно да променим хранителния си режим. Новост са селеноензимите. И при един недостиг на селен в организма има по-голям риск от смъртен изход. Така че изследват се райони в света, при които има селенов недостиг и там наистина заразяването и смъртността са по-високи. В България нямаме тежки селенови дефицити, тъй като селена се среща в храни, които са традиционни за българите, като зърнените храни. Евродепутатите ще гласуват поправки в резолюцията за върховенството на закона в България. В парламента в Брюксел депутатите ще гласуват по внесените 49 поправки, повечето от които целят да смекчат част от критичните точки срещу управляващите у нас. Поправките са внесени от малтийската евродепутатка от ЕНП Роберта Мецола и българският и колега Ангел Джамбаски, който е внесъл 9 поправки. Резолюцията ще бъде гласувана утре. Но в случай на COVID-19 в Белия дом, съветникът на президента Стивън Милър е поредният заразен служител на Тръмп. Милър потвърди, че е с коронавирус, но не се разкрива какво е състоянието му. С него броят на потвърдените случаи на заразяване от най-тесния кръг на Тръмп става 13. Вчера американският президент беше изписан от болницата и предизвика критики, след като демонстративно махна маската си. Лекарите му съобщават, че той няма симптоми, но продължава да бъде заразен. Междувременно Тръмп нареди замразяване на преговорите за отпускане на финансова помощ на засегнатите от пандемията. Според него, планът за подпомагане на бизнеса трябва да бъде обсъждан след изборите през месец ноември. Решението му даде светкавично отражение върху борсите, които отчетоха силен спад. Кандидатът на демократите Джо Байден заяви, че предпочита насрочения за 15 октомври втори дебат между двамата да бъде отложен. След часове един срещу друг се изправят кандидатите за вице-президент, републиканецът Майк Спенс и демократката Камала Харис. Двамата ще бъдат разделени от плексигласова преграда. И отново у нас автоинструкторите излизат на протест. Днес недоволните автоинструктори ще влизат през три пункта в София по магистралите Хемус, Люлин и Тракия. Това е възможно да затрудни трафика в града след обед. Недоволството им е заради промените в някои наредби и лошата организация при провеждането на изпити. Настояват и за среща с премиера Бойко Борисов. Бяха изменени две много важни наредби за нас, именно наредба 41 за обучението на периодичното обучение на товарните, на шофьорите на товарни автомобили, както и 37 за обучението на водачи на МПС. Днес ще има малко затруднение в трафика и по магистралите и в София, но те са продиктувани от липсата на диалог между бранша на хората, които се занимават с обучение на водачи на моторни превозни средства. Още новини ще откриете на bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и на страницата на Посветил нас във Facebook.